Така, тестът е завършен, изписа, че е пасвано. Това означава, че системата няма течове. Сега ще инжектираме осветител и масло. Всеки камион или кола си има определено. Този е 4 унции. Така, след като натиснем, така трябва да е пълна бутилката. Натискаме старт и го задържаме. И гледаме тук как спада маслото. Беше на 8,5. Така, 4,5. И за сега сме вкарали масло и осветител. Сега трябва да вкараме фреон 3,34. 0,334. От хай сайда натискаме Enter. Вече сме вкарали масло, но и започва да се чарджва системата. Така.